And the winner for Miss Bulgaria 2023 is Elizabeth Kravets. Честито, Мис Варна, Мис България 2023 година, Елизабет Краева. Силвия Борисети, Мис България 2023. Elizabeth Kravets. Ето е и новата Мис България. Здравей, дай едно кратко инфо за теб. Как се казваш, на колко години си, защо се записа? Здравейте, много благодаря. Казвам се Елизабет Кравец, на 17 години от град Варна. Записах се, защото много обичам мода и много обичам сцена и да се представям и така. Фамилията ти е много специфична. Откъде идва тази фамилия? От Израел това означава моден шивач, мода и така, свързан с модата. Така че всичко си е много на мястото. Чакай, каква връзка имаш ти с Израел? Баща ми е наполовина евреин. Баща ти е наполовина евреин. Да. А ти си все още ученичка, предполагам на 17, кой клас си? И не ти ли е малко рано, например, за такива големи конкурси? Ами тази година навършвам 18, сега ще съм 12 клас, така че изобщо ми е рано и напълно съм си на мястото. А как реши да участваш на Мис България, защото ти очевидно, щом на Мис Варна си участвала, ясно, че перспективата е Мис България. Как реши на тези крехи години да участваш? Смятам, че на тези години точно това е годините на развитието ми и такива големи крачки ми правят още по-силна и по-успешна. Какви са ти качествата, с които според тебе ти спечели пред останалите момичета? С усмивка естествено, с чар. Те всички се усмихват по принцип. Аз не видях намръщени. Ами с чар, с харизма, с поведение. А какви са хобитата на новата Мис България? Какво обича да прави през свободното си време? Аз съм шампионка по спортни танци. Миналата година имахме шампионка, тази година за втори път шампионка. Миналата беше по фехтовка, тази е по спортни танци. Разкажи само малко повече за това. Тренирам от 13 години, представлявам България на световно ниво, седма в света, 4-кратна шампионка на България и сега даже ми предстои световно първенство по танци ноември месец, така че най-доброто предстои със сигурност. И финален въпрос. Има ли място спортът и на какво ниво е спортните танци в България с оглед на това, че ти си национална шампионка? Нивото е силно, аз съм си в националния отбор, така че всичко си е топ. Важното, че имаме национален отбор и гордо го представиш вече Мис България. Успех ти желая и до скоро! Много благодаря!